أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में हज़रत साद बिन मुआज़ का ज़िक्र हो रहा था। В миналия проповед за Хазрат Саад бин Муаз разказах. और हज़रत साद बिन मुआज़ का ज़िक्र करते हुए битката Ахзаб ख़ातम नबीयीन में и разказвайки за Саад бин Муаз कि इस लड़ाई в книгата Сират Хатмун Набиин Мирза Башир Ахмад пише, че в тази битка यानी सिर्फ 5-6 आदमी शहीद हुए। мусулманите не бяха много мъченици, само 5 или 6 човека станаха мъченици и Саад бин Муаз глава на इससे जान बदना हो सके। имаше такава рана, नुकसान मुसलमानों के लिए глава на племе तलाफी नुकसान था। и फार के लश्कर में से सिर्फ 3 आदमी това беше мусулманите отслабваха за това कुछ ऐसा धक्का от куфарите. Само 3 бяха मुसलमानों के खिलाफ убити, но курешите имаха такава निकलने या मदीने पर हमलावर होने की हिम्मत नहीं। слабост, че след това कुरान सल्लम के те никога така да нападат на Медина или да излязат против мусулманите не можаха. И по дума आइंदा से избадна कुफार को हिम्मत думите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, както пророк каза, в бъдещето неверниците няма да имат кураж да нападнат на тях, на мусулманите. के मौके पर Хазрат Саад бин Муаз फरमाया जिससे आपकी शहादत हुई। в битката Хандак हज़रत आयशा बयान करती हैं имаше कि मैं ग़ज़वा खंदक के रोज निकली और लोग рана в ръката, така той стана мъченик. Хазрат Айша каза в Хандак, पीछे मुड़कर देखा че гледах на хората в полето и чух и някой вика и назад гледах. Саад бин Муаз с внука си, с Харис бин Аус, той вземеше помощ. तजदिया शेर पढ़ते हुए गुजरे। Саад бин Муаз седнах до него लबिस и Саад бин Муаз така мина там. है जा हमल मुआसन अल मौता इज़ा हान अल अजल कि कुछ देर इंतजार करो यहाँ तक कि हमल Рецитира тези стихове, чакайте. मौत क्या ही अच्छी होती है जब मुकर्रर че време да дойде за война и смъртта е колко хубава, когато дойде време за смъртта. फरमाती हैं कि हज़रत बिन मुआज़ Хазрат Айша каза, че Саад бин Муаз на неговото тяло имаше брой на риза, जिस्म भारी होने की वजह से и които излязоха от двете страни, निकल रहा था। защото той беше широко тяло и излизаше навън. И аз мислех, че той може би ще стане ранен, че защото те са навън. Саад беше висок
имаше много хубаво тяло, здраво тяло. Ибн Арка, той е наранина за Саад бин Муаз. Ибн Арка, името беше Хабан бин Абде Манаф, племе Амр бин Луи беше. Арека беше неговия баща. Аз Джабир каза, че Саад бин Муаз че имаше лък на неговото, удари на неговата ръка и пророк салам то извади този лък със своята ръка и след това направиха лек, но пак то се сложиха лекуваха с огня, но пак това имаше раната. Рана, която беше с лък и там направиха. Атайша каза, че неверниците, един човек Ибн Арка, той хвърляше лък към Муаз, стреляше на към. Той каза, че аз съм Ибн Арка. Този лък удари в ръка на. Тогава Саад се моли така, че да не умирам то до тогава, докато от Бану Курайза, че аз да нямам да ги решавам в Хандак. Саад имаше рана, Атайша каза, Аба бин Арека, той удари стрели към Саад и пророк прави платка в темията за него, че той да бъде близо и да гледа на него. Атайша каза, че той лекуваше раната, ръкуваше на Саад. Той се моли, че от моето ти знае, че аз искам да правя джихад срещу този народ, който отказваха на това народ и изгониха на него. О, Бога, аз мисля, че ти си между нас и на тях свърши война. Ако от войната има остава нещо и дай живот на мен, ако има няколко войни, тогава трябва да бъдам жив. Те да воювам с тях по твоя път. И ако сега няма да има повече война, аз мисля, тогава отворя моята рана и така да получавам, да ставам мъченик. И същата нощ и раната отново там излизаше кръвта от раната. И Бану Гуфар бяха там, когато кръвта пристигна до тях и те се страхуваха. Хората казаха, о, хората на пратка, какъв е този, който идва от вас към нас? Какво гледат, че излиза кръвта от рана на Саад и така той почина. Аз Ибн Аббас каза, когато излиза кръвта на Саад бин Муаз, пророк отиде при него и взе на него в своите ръце. И кръвта беше на лицето и на брада на пророка Сасрам. Колко, както излизаше кръвта, хората питваха, толкова пророк приближаваше до Саад, до тук, че за Саад почина. От другата традиция е, че когато раната отвори на Саад бин Муаз и пророк Сасрам знае, пророк Сасрам отиде при него и взе неговата глава в своята скука и сложиха белия чаршаф. Тогава пророк Сасрам се моли, че о моя Бог, Саад прави джихад на твоя път и казва, че това пророк е истина и каквото негови задължения бяха, то изпълни на неговата душа.
да приемеш с тази добрина, както ти приемеш хубава душа. Когато Саад имаше, беше жив, когато Саад слуша, че пророк Салам идва, той отвори очите си и каза, че о моя пророк, салалаху алейхи васалам, че мир на вас, свидетелствам, че вие сте Бога, пророка на Бога. Когато семейството на Саад гледа, че пророк салалаху взе глава на Саад в своята скука, те имаха страх. Когато пророк салалаху казваха за това, че семейството имаха страх, гледайки неговата глава в вашата скука, тогава пророк салалаху алейхи ва саллям каза, аз искам от Бога, колкото вие сте сега в къщата, че повече ангели да идват по времето на смъртта на Саад. Анас разияллаху анху каза, те казаха, че пророк салалаху алейхи ва саллям, че имаше едно сако, той забраняваше да носят така сако, но пророк салалаху алейхи ва саллям каза, кланя се името на Бога, който има живота на Мухаммад, за Саад бин Муаз, неговите кърпи ще бъдат по-хубави от това в рая. Това пише в Бухари. Те мислиха, пророк салалаху алейхи ва саллям ще го използва, че той забраняваше това. Но пророк салалаху алейхи ва саллям, гледайки на това, дал пример, че вие се чудвате. В другия традиция пише, че хора се чудваха, както муслим пише. Там така пише, че Бара каза, че пророк салалаху алейхи ва саллям имаше едно сако, на кого сахаба гледаха и гледаха, че колко е меко. Тогава пророк салалаху алейхи ва саллям каза, вие се чудвате, че меко стана това в рая. Кърпи на Саад бин Муаз по-хубави от това и по-меки са. Хазрат Джабир разияллаху анху каза, че аз от пророка салалаху алейхи ва саллям слушах. Той каза, че в самето на Саад бин Муаз небето търпери. Това беше в Бухари. И в Муслим така пише. Анас бин Малик каза, че пророка на Бога салалаху алейхи ва саллям, когато беше джаназе на Саад, каза заради него, че небето търпери. Но Мирза Башир Сахиб така тълкува тези традиции, каза, че Саад бин Муаз, глава на племе Ос, той имаше рана в ръката си в битката Хандак. Въпреки че лекуваха на него, но той нямаше лек. И лекуваше, но пак отново ставаше жив. И пророк салалаху алейхи ва саллям гледаше на него, лекуваше на него. И затова и се връщайки в битката Хандак, каза за него, че той да бъде в палатката в джамията, че пророк салалаху алейхи ва саллям да гледа на него. Една мусулманска жена, Шида, тя беше там, която гледаше на болните и имаше опит да лекуваше. И в джамията, правейки палатка, тя лекуваше. Въпреки че тя гледаше на него, но Саад нямаше здраве. И в това време Бану Курайза случката дойде заради това, че Саад имаше много трудности и той отслабна. В тези дни, една нощ, Саад, плачейки пред Бога, така се моли: о мой Бог,
ти знаеш, че как имам желание в сърцето си срещу този народ да защитавам на твоята религия, да правя джихад, който отказваха на твоя пророк и изгониха на него от неговата държава. О, моя Бог, и в моите мисли сега между нас и Курайшите свършиха войни, но ако ти знаеш, че ще има война, то дай живот на мен, че е на твоя път да правя джихад срещу тях. Но ако нашите войни са свършени с тях, тогава не желая повече живот. Дай да стана мъченик. В същата нощ имаше рана от жива и толкова кръвта излезнаха, че от платката му излиза. Хората отидоха в платката, това Саад беше много слабнат. В такава положение Саад дал своя живот на Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше много болка за смъртта на Саад. Наистина в такава положение смъртта на Саад за мусулманите беше много вреда. Саад в ансарите имаше такава положение в Мухаджирин, който Абу Бакр Садик разилата имаше. В предаността, в жертва, служане на исляма, обичане на пророка, този човек имаше такава велико място, което много малко хора имаха. И неговата всяка стъпка показваше, че исляма и основателите на исляма, техния обич е храна на неговата душа. Въпреки това, че той беше глава на своето племе, неговият пример в ансарите имаше даваше много силна сила. И такавият син, когато почина, пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше много болка, това беше от природа. Но пророк саллалаху имаше съвършено търпение и той се наведи своята глава пред решението на Бога. Когато взеха джаназа на Сада, тогава неговата стара майка заради обичта с високия глас плаче и в тези, както беше това време, разказва няколко атрибути на Саад. Пророк саллалаху, когато слуша тези думи, пророк саллалаху не е харесал това нещо, но каза, че тези жени лъжат. Но сега, каквото майка на Саад каза, тя казва истина. Тези атрибути, които тя разказа, тези всички са истина. След това пророк саллалаху алейхи ва саллям води джаназа намаз и той отиде до гроба и докато гроба беше се молейки след приготвянето на гроба се върна. Тогава пророк саллалаху каза, след смъртта на Саад, че небето на Бога търпери. Казва търпери, той пише, че милосърдие на Бога приеме душата на Саад с радостта. Това танцува, това означава. И когато пророк имаше отрешено няколко неща, гледайки мекостта, последователи очудваха, казаха, това е хубаво нещо. Пророк саллалаху каза, че вие се очудвате мекостта, каля се името на Бога, че чашифи на Саад по-меки и по-хубави са в рая. Преди в Бухари Муслим пишеше, там беше карпа, но беше има са преведи чашев и то казва дрехите в арабия език. Майка на Саад плачейки четеше този стихове.
че Уме Саад съжалява след Саад, който беше много умен, който имаше кураж. И какво да разказвам, когато той беше глава, който има всичките атрибути, тогава пророк Сарасалам каза, че когато някой почива и всяка жена лъже, тя лъже за мъртвия човек, освен майка на Саад. Табкатул Кубра книга там пише, Саад беше много тежък, когато носиха негови джаназе, че не версих сакса, че не гледайки толкова леко джаназе, казваха, че за Бану Курайза, заради това, че той решил това. Те искаха негативния опит, когато пророк съм знаел това, пророк съм казал, кълня си името на Бога, който има моя живот. Сърцете не е тежък джаназе на Саад, защото ангелите носиха него джаназе. По друга традиция пророк съм казал, 70 хиляди дойдоха за джаназе на Саад. Преди това не слязоха на земята преди това. Атайша каза, аз на пророка Сарасалам гледах, той вървеше пред джаназе на Саад бин Муаз. Пророк Сарасалам, аз Абу Саид Худри каза, аз бях от тези хора, които в Джаннатул Баки правиха гроба, когато там имаше мризма за мушк. И когато поправихме гроба, пророк Сарасалам дойде и Саад сложиха до там, пророк Сарасалам води джаназе. Аз толкова хора гледах, които изпълниха Джаннатул Баки. Абдурахман бин Джабир каза от баща си, когато беше гроба готвена на Саад, 4 мъже, Харис бин Ос, Узайд бин Хузайр, Абу Найла, Силкан бин Салама и Салама бин Салама бин Бахш. Слязоха в гроба. Пророк Салам стоеше до кръка на Саад. Когато сложиха на Саад в гроба, тогава пророк Салам неговото лице промени. 3 пъти той каза Субханаллах. Всичките последователи казаха 3 пъти Субханаллах. В целия Джаннатул Баки има шум за Субханаллах. 3 пъти каза Аллаху Акбар и последователите казаха 3 пъти Аллаху Акбар. Джаннатул Баки там имаше шум за Аллаху Акбар. Казаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че гледах промяна на лицето ви. 3 пъти вие казахте Субханаллах. Защо казахте? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Саад не беше повече време. Тогава Саад пророк саллаллаху алейхи ва саллям Бога прави по-широка неговия гроб. Мисър бин Рифа Худди каза, че Саад бин Муаз майка дойде да сложи в гроба и но изпратиха на майка. Пророк съм каза и се ставите нея. И преди това да сложат на земя, тя гледа на Саад. Каза, че имам доверие ти си при Бога. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и съжалява на майка и седна на една страна. Мусулманика поправиха на гроба и сложиха вода. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде до гроба. След малко стана там и след това се моли. И пак се върна обратно. Атайша каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и негови двама приятели, Абу Бакър, Хазрат Умар, след това мусулманите нямаха толкова болка, колкото те имаха болка за Саад. Саад бин Умар, когато почина, беше 37 годишен. Майка на Саад каза,
твоята болка няма да свърши, твоите очи няма да изсъхнат, защото твоя син е първият човек, за който Бог се усмихна и за който небето търпери. Когато пророк погреби на Саад и се върна от джаназе, и тогава неговите сълзи слязоха до неговата брада, а Саад каза: аз наистина съм слаб. Една традиция. Наистина съм. Но три неща има, където съм много, имам сила. Какви три атрибути? Но тези неща, които аз имам много силни, аз изпълнявам. Първо, че каквото слушах от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, казах, това е истината. Никога нямах съмнение. Друго, че в своя молитва, освен молитвата, не мисля за други неща, докато че с внимание свърших своята молитва. Трето, че когато имаше джаназе, мислейки, че аз съм мъртъв, че какво той отговори и какво питат англите от него, че тези въпроси отговори са от мен. Раташа каза, че ансарите бяха трима човека, които бяха от Бану Ашал. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след това, те не бяха повече от пророка. Хазрат Саад бин Маас, Хазрат Усайд бин Хузайр и Хазрат Абад бин Бишр бяха. Следващия последовател неговото име Хазрат Саад бин Аби Вакас. Кратко име Абу Исхак беше. Баща му Малик бин Урайб. В Малик бин Вахаб разказва други традиции. Баща му, кратко име Абу Вакас, беше известен. Затова името му Саад бин Аби Вакас разказват. Майка му Хамна бинте Суфиян беше. Саад бин Вакас им нашето име племе Курайш Бану Зухра беше. Саад бин Аби Вакас беше от тези 10 последователи, на които пророк саллаллаху алейхи ва саллям в своя живот дал блага вест за рая. Тези 10 последователи разказват Ашра Мубашира. Саад бин Вакас почина най-късно в тези последователи. Тези всички последователи бяха от мухаджирин, Ашра Мубашира, и по смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям бяха радостен от тях. Саад бин Аби Вакас за своята вяра разказва, че никой не прие исляма, но този ден, когато аз приех исляма и 7 дни останах, беше такава положение, че аз бях 1/3 на мусулманите. 3 човека бяха, така че преди това молитва да стане задължен, станах мусулманин. Аз Саад разказа неговата вяра. Негова дъщеря каза, че Саад каза, в съня гледах, че аз съм в тъмнина, аз не гледам нищо. Веднъж гледам, че излиза луна и аз отивам към него. Към нея. Какво гледам, че Хазрат Зайд бин Хариса, Хазрат Али, Хазрат Абу Бакър отиват към луната. Аз питах, че вие какво пристигнете? Те казаха, че ние сега пристигнахме. Саад каза, че аз имах вест, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям скрито вика към исляма. Тогава Шебе Аджият, идвайки се срещна с него, Аджият до планината Сафа едно място има, където пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше стадо и се молейки отидох при там и правих бейт.
дъщеря на Саад Айша каза, че аз случвам баща си, когато станах мусулманин. Аз бях 17 годишен. В традиция бяха, той беше 19 годишно момче. Той в началните мусулмани, Хазрат Абу Бакър, с неговия проповед, 5 такива хора вярваха, които в исляма. Те са от великите последователи. Третия е Саад бин Вакас, Аби Вакас. Тази от Сират Хатмун Набиин там пише, който беше млад. Той беше 19 годишно момче. Бану Зохра беше и имаше много кураж. По времето на Умар, Ирак, той победи на Ирака и времето на Амир Муавия той почина. Саад бин Аби Вакас от пророка Сасрам разказва много традиции. Синът на Саад, Мусаб каза, баща ми Саад каза на мен, че моя майка се кълни, че майка на Саад, че тя няма да говори с него никога, докато той отказва исляма и новата религия. Тя не ядеше, не пиеше. Каза, че моя майка каза, че ти разказваш, че Бог казва, че да отнася своите родители с добър начин, че Бог каза с родителите си да отнася с добър начин. Така пише в исляма. Аз съм твоята майка. Аз заповядвам на теб, че изостави тази религия и каквото аз казвам да подчиняваш. Човек каза, 3 дни тя беше така, че тя ослабна, че тя препадна. И нейният син Умара казаха, той стана, той дар вода на нея и тя се моли против Саад. Тогава той стих дойде в Корана, че ние казваме на човека да бъде милостив със своите родители. В глава Анкабут. И след това в глава Лукман пише, и да се кара с теб, че да правиш равно с Бога, тогава не подчинявай. Тогава не подчинявай. Ако те казват, родителите казват, че да прави равно с Бога на мен, тогава няма да подчиняваш на тях. И също пише там, с двама в светските неща да имате отношения и да прави добрини с тях. Ако те искат да правиш равни с Бога, тогава няма да подчиняваш. И тази тема така продължава. Но за светските неща, в тях трябва да имаш отношение с тях. Да имат отношение, да върши добрини с тях. Саад бин Аби Вакас каза, че аз с майка си много обичах. Първа традиция от муслим беше, в книгата пише, в друга, че Саад бин Аби Вакас каза, че на майка си много харесах и обичах, но когато приех исляма, тя каза, че о исляма, каква нова религия ти взе? Или отказвай от тази нова религия, или аз няма да ям нищо и няма да пия нищо, докато ще почина. За Саад каза, аз си казах, о, моя майка, да не правиш така, аз няма да оставя своята религия. Саад каза, че един нощ тя не яде и не пие
И тия много отслабна. Аз си казах, кълня се името на Бога, ако ти имаш 1000 живот и един след друга ти ще имаш смърт, тогава няма да изоставя религията си. Когато майка гледа това, тогава ти започва да яде и пие, тогава дойде този стих. Ако те двама се кара с теб, ти да правиш равно с мен, който ти не знаеш, тогава да не подчиняваш на тях. На двама, да не слушаш на двама, да в светските неща да имаш с тях добро отношение. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, Саад казваше, Вичу, Саад идваше, пророк саллалаху алейхи ва саллям, гледайки на него каза, моето Вичу идва, той е мое Вичу. Ако някой друго има такава Вичу, покаже на мен. Имам Тирмизи каза за това, че майка на пророк саллалаху алейхи ва саллям отношение беше от Бану Зухра и Саад бин Аби Вакас също беше от племе Бану Зухра. Аз Абу Хурайра каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям беше на планина Хира, че той търпеше. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, о Хира, изостани на теб пророк саллалаху алейхи ва саллям садик и шахид, няма друго нищо. И на тази планина тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям беше Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрат Али, Талха бин Убайдулlah, Хазрат Зубайр бин Авам, Саад бин Аби Вакас бяха. Тази традиция от муслим. В началните дни на исляма, когато мусулмани скрито се молиха, един път Саад с няколко последователи на планина на Мека се молеше, там дойдоха неверници и те подиграваха с мусулманите и на тяхната религия на исляма и посуваха, докато че стяха да се карат. Саад хвърли колка на една камила удари на глава на неверник, че той кръвта излиза. Когато мусулманите бяха в Шейб Аби Талиб, тези мусулмани, които имаха тези проблеми, от тях един беше Саад бин Вакас. Разказвайки това в книга Сират Хатмун Набиин, аз Мирза Бишир Ахмед Сахиб така пише, тези проблеми и изпитания бяха в тези дни, тези мусулмани. Човек се търпери, когато гледа тези проблеми. Последователите казаха, че те ядоха лица от дървета като животните. Саад бин Аби Вакас каза, един път през нощта неговата кръка докосна на такава нещо, което беше меко. То може би форма беше. Той беше толкова глад. Той вземе като сложи в корема си. Той казва, че до днес не знаеш какво беше това. На друго място, заради глада той беше така. Той взе ледър на земята. Той вземайки това и изми това и на огън печи и така яде това. Когато Бог да заповеда на мусулмани да преселване, аз Саад също преселвал към Медина. Там мушрик брат Утба бин Аби Вакас при него отиде. Утба в Мека той е убил един човек. И така той отиде в Медина и там беше. А Саад беше първите
преселвани хора. Пророк преди да отиде в Медина. Преди това той е преселил в Медина. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на Саад бин Аби Вакас прави брат с Мусаб бин Умейр. Друга традиция. Той Пророк саллалаху алейхи ва саллям на Саад бин Муаз прави събратия с Саад бин Муаз. И тази разлика има в Мека. غلام باری سیف صاحب قضا سے بیش از مصب و مکہ سس مصب و مدینہ سعد بن معاذ بیشے سعد яздеше много хубаво коне и в битките той защитаваше на пророка. Тези хора, които защитаваха на един от тях беше Саад бин Вакас. Абу Исаак каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям неговите последователи четирима нападаха с много силни. Аз Умар, аз Али, аз Зубайр и аз Саад. Преселване в Медина, мусулмани имаха страх, невеси мисли да нападнат. В началото мусулмани се събудаха през нощта и през нощта пророк се събуждаше. Една традиция има, тя Айша каза, че следва към Медина една нощ. Пророк не можа да се спие. Той каза, някой добър човек имате последователи през нощта да защитава на мен. Тя каза, че ние бяхме в такава положение. Слушахме за оръжието. Пророк каза, че кой е? Че той каза, гласа дойде, че Саад бин Аби Вакас. Че аз съм Саад бин Аби Вакас. Пророк каза на него, че ти как дойде тук? Той каза, в моето сърце. За пророка имаше страх. Затова дойдох да ви защитавам. Пророк се моли за Саад и така се заспа. Има традиция на Бухари и Муслим. Разказва за това, че не пише за молитвата, че как пророк се моли. Но в Манакиб на Саад, който имам Тирмизи разказа, там неговия син Кейс каза, че моя баща Саад каза, че пророк саллалаху се моли за него. О моя Бог, когато Саад се моли на теб, приеми неговата молитва. В книга Смай Раджал пише, че пророк се моли за него. О моя Бог, когато той стрели да отиде на място и приеми неговата молитва. Саад беше известен за това, че неговите молитви бяха прияти. Той беше неговите молитви бяха прияти. Един човек леже срещу него. Саад каза, че ако той леже, той да стане сляп и той да има дълъг живот. Той да има проблеми. И тези всички неща този човек имаше. В традиция пише, че Кейс бин Аби Хазим каза, един път вървях в пазара на Медина. На едно място пристигнах. Там много хора се събраха до един човек, който се ядеше и псуваше на Али. Тогава Саад дойде там и там стана. Пита, че какво стана? Хората казаха, този човек псува на Али. А Саад напредва и хората дадоха път на него, докато той стана пред него и пита, че от човека, защо псуваш на Али? Дали той не прие исляма най-първо? Дали не той е първият човек,
който се моли с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той има най-повече, той е най-богобоязлив човек, той има много знание. Саад така разказваше атрибути на Дали, толкова каза, дали пророк саллаллаху алейхи ва саллям, давайки своя дъщеря, прави зет на него, дали с пророка саллаллаху алейхи ва саллям той не взе знаме в битките. След това Саад се обърна към кибла и вдигна своите ръце и се моли, че ако преди тези хора да отиват тук, кажи своя знак. Този човек посува на този човек, който е много добър. Кейс каза, къде се името Бога, че ние не отидохме там, че неговата камила хвали него долу и неговата глава и удари на камъка, така неговата глава чупи. За Саад, както след преселването на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, защитава на пророка, и в другата случка има в битката Хандак, в историята пише, разказвайки това, Муслим разделата Алану каза, Айша каза, че той, когато беше изморен, защитавайки на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, както другите последователи, той също защитаваше и имаше много студ. Се връщайки, пророк саллаллаху алейхи ва саллям идваше при мен и лежи с мен и пак отиваше там. Пророка саллаллаху алейхи ва саллям да защитава на града и така събудайки, пророк саллаллаху алейхи ва саллям много отслабна и през нощта каза, че нека кой мусулманин да дойде и аз да спия за малко. И след това Саад бин Аби Вакас каза, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, защо си дошъл? Той каза, че и дойдох да ви защитавам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, нямам нужда да защитавам. Там отивай, където чупи Хандак. Отивай там, мусулмани да бъдат спазени. И Саад отиде там и пророк саллаллаху алейхи ва саллям за малко заспал. За Саад бин Вакас повече следващия път ще разказвам. И днес има 2-3 джанази. И разказвам за тях. Първо, Мастер Абдул Сами Хан Сахиб Каткари, 6 юли, в Рава почина инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В 1937 година в Кадиян се ражда. Абдурахим негова баща Каткари. Той беше служител на джамата. Него дядо Хазрат Чауди Абдул Салам Каткари в ръката на обещания Масия алейхи салам, правейки бед, दादा ने 1903 में मसीह अलैहिस्सलाम की बैत की सादत पाई. 1903 година прави бед по ръката на обещания Масия алейхи салам на ръка. Той беше последовател. В началото Масам се учи в Кадиян, след партишън в Рава свърши основното учение. Един син и две дъщери има. И му преди почина 3-4 години. 1906 година свършвайки BSc като учител в Талимул Ислам Скул, той учите стана и се 62 година B.Ed казана свърши и стана учител. И 69 година от Панджаб университет свърши МА и стана синьор учител. 72 година стана ръководител на учител. И 1970 година той беше национален учител. Той отиде в другото училище. В различните училища той учеше до 2005 до 2009 година. Сарула
като Садар Халка Дарамат Шарки той служи. Той беше моя учител в училището. Учеше с много добър начин. Мекостта имаше на лицето му винаги. Когато учеше на нас, много добър начин учеше. Нека Бог да го прощава и да увеличава неговото място в рая. Неговото потомство да бъде винаги свързан с джамата и с халифа. Второ джаназе. Господин Сайед Муджибулла Садик Сахиб. 28 май. Почина беше 83 годишни на Лилави на Лехраджио. Сайед Садик Али Сахиб и Сайеда Салма Бегум Сайба бинт и Бехари Сахиб. Той беше синът на тях. В Кадиян той се ражда. В Кадиян той имаше детеството. Баща му Сайед Садик Али Сахиб Сахаранпур. По ръката на първия халиф Халифа Мсиавал той Сан Ахмади и баба му в Бихари. И когато имаше раздел на Пакистан и Индия, някой стрели на него в Кадиян, така той стана мъченик. И така и брат на дядо Сайед Махмуд Алим Сахиб, ऑडिटर беше. Че той идвайки пеша от Бихар пристигна до Кадиян и така прави бейт. आपको हल्का अर्ज फील्ड में बतौर यहाँ यूके में थे अर्ज फील्ड में बतौर सदर जमात खिदमत की तौफीक भी मिली तो अर्ज फील्ड като учител като председател той служи след ретайрмент в като доброволец 16 години той служи в офиса на Мир Сахиб. Той беше много добър работник и винаги на лицето му беше усмихваше и винаги усмихваше. Със внимателно свърши своята работа или не притесняваше на другите. Опитваше, че повече работа, че той да върши на другите. Сватбата му, госпожа Ашак Садасава, дъщеря баба Мохамед Алим Сахиб, retired station master Rabba. 1968 и в 1968 година неговата жена в Раба, в различните отдели работи в Раба, две синове и две дъщери, доктор Кримула Садик в МТА. Доброволно той работи. За благословието на Бога се пазваше таджуд молитва. За умра отиде. Той имаше болка в колен. Въпреки, че вилче дадоха на него, той каза, че искам севаб от умра, затова пеша той вървеше. И за данъка закат той имаше внимателно даваше неговите деца, другите хора. Написаха на мен за неговите атрибути. Децата разказват атрибути и неговите както с джамата са свързани. То казва и халафът и джамата. Има обеща на джамата в сърцата на децата му, но както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че съседите на човека и другите хора, те са свидетелстват за неговите атрибути, за неговия характер. Те казват за него и това нещо за Муджибулла Садик, това е истина за него. Неговите съседи, не мусулманите, служиха, той служише на тях със своите деца.
служеше на тях. На смъртта му имаше много болка, имаха много болка. И в офиса му, който работиха с него, всеки човек, че той имаше много добър характер и работеше внимателно своята работа. И всеки работник, че той служеше на всеки работник и служеше на другите, даваше чай, раздаваше чай сами съвзем. Аз когато отидох в Исламабад миналата година, той имаше внимание, който казал в среща с мен, че всяка как ще рецитираме петична молитва. Аз му казах, че иншалла Бейтул Футух ще отида за петичните молитви. От Исламабад вие може да идвате тук. Слушах това, той се радваше за това. Неговите деца да живеят до джамията. След преселване на четвъртия халиф до Масъд Фазл взе къща и една част работеше там, че децата да имат връзка с джамията. И това сега притесняваше как се моли петичната молитва. Имаше предаността и добър човек беше. Той прекарва своя с предаността и неговите деца имат тези атрибути. Нека Бог да прощава на него и да увеличава неговото място в рая и неговите деца винаги и с халифа с джамата, както той искаше и повече това да даде възможността да бъдат съвързани и на неговата жена да пази и да даде търпение. Трето, джаназе, преди разказах в миналото хутбе нашия работник Сирай Мола Рана Наимуддин Сай мархум. Него джаназе и тези джанази след петичната молитва ще водя, ще участвам това също. Нека Бог да прощава на всичките. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر